Здравейте, приятели! Днес ще имаме на една игра Five Nights at Freddy. И може да се абонирате за новия канал TKS TV. В момента сме тук с още 3 момчета и решихме просто да снимаме на тази игра. Хорор е, ще поставим линк да стегли, няма Замунда, не може да намерите, защото тя се купува. Но ще поставим линк, къде да стегнете безплатно. Що си бедни? Защото сме хитри! Така. Настъпва слушалките. Браво. Аз на мечка. Колко просто трябва да бъдеш. Така. Така, графиката не е кой знае какво. Значи, тук в тази игра трябва да се приближат камери. Защото само това правиш, но няма друго. Тук както вижда, че... Мъчи. Защото първоначално в момента нищо няма да стане, защото някакъв момент ще не говори какво се случва тук. Трябва да бъдем много ток, защото ако ток свърши, започва лошо да става. Както виждате и тия педалчета там се скачат. С обратно дишам шапота. Ето виж, значи това е зайка, зайк не покист. Наскоро за тебе се отнася. Ако гледаш това. Да. Там Джеди Беар, Фреди Беар и патока Дафни. Така, what does the fox say? Да. Ще има лисици, мечки, зайци и патки, това да се знае. Трябва да издържим до 6 часа с колко бактерия. Така, първа нощ. Нощите са 7. И всяка нощ става все по-трудно и след това в следващия епизод вие ще ги снимате, защото тази игра отвратително. И нещо не става. По-бързо дайте, защото още ли го. Пет са гърчим от скука. Чакам просто да почнем. Това е хубаво, че по някаква странна причина от играта се спряха звуковете. Макар че той няма дори опции за спиране на звука. Просто се спряха. Илюминати. Какво? Кой знае какво може да направи това? Не. Не! Не! Ебаса! Що, какво име? Не, просто съм ги изключил. Микрофона ли си изключил? Не, микрофона е... Значи в смисъл ти в момента на чуят ли? Да. Добре. Обаче ти не чуваш? Значи това е добре за мен. Както да е, стана 2 часа хора. Чакайте, сега правим някакъв технически проблем, пускаме слушалки, за да може да има звук. Така, в момента сме в... Шит, много гаден звук, човек! Харесва ми. Ама няма да игра. Стигнах до 5 нощ едва. Ще намаля звука, колкото ме чуват, съжалявам. Ето, камерите се бъгнаха, това значи идват за мен, бичес. Уата! Как ме гледа педала му с педал. Озабено. Имаме друг. Спри бе, момче, спри бе. Какво са бигаш? Човек. Лака, спречи бе. Излагайте се в момента. Добре, усещам, че става нещо лошо. Усещам, в момента са в стаята е тук напрегнато. Пак се бъгнаха камерите. Къде отиде зайка?
Я по-дори си снимам пичо. Хей го, зайка. Ако дойде патката, лошо става, хора. Не паткате. Трябва да гледам в момента само тия 3 камери, докато зайка не се махне от тази. Да дори койото само. Ми не знам. Не, първо не бъде. Дори няма кой. Не. Зайка е там. Тук усещам, значи аз съм тук, не близо. Предпазна нарка. Сега да няма на първа нощ да умре. Шибаници. Да те нощ. Къде отиде тос? На първа нощ. Да, брат. Няма го тук. Ето го. Той че е тук, смисъл не е до вратата ми. Обо. Дъм, нещо тук се чува. Гласа на... Вка на играта от началото. Просто... Проблем. Не знам, човек, ама как ще издържим до 6 часа. Се насираме, усещам, майч. Ти не може да миниш първа нощ, пък... Пригответе се гащи. Само да питам, камерата изразходва ли? Да. Да. Не. Да или не? Всъщност, изразходва, обаче е по-малко от другите. То не може да не се изразходва. 4 часа стана, не знам хора дали ще издържим. Защото не е 30... Челито, видяхте ли го, човек? Видяхте ли го, човек? Заключи така игра просто. И пътока Дафни го няма. Тук е де. Дафни. Къде? Пушка в масен. Изруска и игра. Няма да издържам. Толка че. Къде за бога е шибаната патка? Гледам тук като някой... Къде са масли? Няма. Кой ми викаш? Само да кажем, че оня деца създава проблеми и сега са насра. Да я играеш. Направи задно као. Значи добре, тук виждаме заекът. Вече не го виждаме. Вече не го виждаме. Ама ти се заклечил и си... Не. И се протми. Патката е отсрещаме. Това значи ли, че е близо? В смисъл, ако отворя вратата... Не. Стефане, сяка ти падне батерията, Бързо това е по-добре. нали, изгасва всичко и... Я не са фейспалми. Але. Хора, усещаме, че умираме. Не усещаш, ти умираш! Гледаме ги в момента. Мазно. Ако захарат да снимаме на Five Nights at Freddy's, просто затваряме канала, човек. С педал няма да отварям. Така, имаме 1%, до там сме. Който Просто там гледаме. 0%. Да сължайте се на гледката как умираме в момента. Нищо не може да светим, човек. Трябва да имаш късмет. Нали? Сега, гледай, че е тук отляво какво ще стане. Дай другата страна. Тия, Не, тук не е вече, ай сега. които са играли играта, знаят. Да. Right in the feels. И сега остава да стане 6 часа филм. Аз сега стана. Чакай. Аз тогава минах пета нощ, човек. Да се стрес. Ще се насераш, усещам. Са легално звука. Стане 6 часа, стане 6 часа, стане. Мили дами и господа, няма 6 часа. Така, няма 6 часа. Явно това ще е епизода. Не, това няма да е епизода. Сега някой друг се пробва. Аз се пробвах да мина, сега... Аз съм стигнал до пета нощ. Да, един приятел тук сега е стигнал. До... Имаме един, пета който нощ. се прави бакфлипове. Да. Ти играй. И него време. Не, всъщност, ей тос, един. И така, следващия епизод ще има или то да го продължаваме? Хай да го спрем, защото ще стане твърде много... Нали, памет. Памет, добре. Така, значи, може да ни последвате.
и да споделяте по-точно Ще има и и да... Facebook страница. Да,